Давайте набързо ще покажем как се активира чисто нов iPhone. Поставяте SIM картата, избираме съответната страна, в която ще го използваме. Свързваме към безжична мрежа. Изчакваме да се авторизира връзката. Ако нямате достъп до Wi-Fi, може да ползвате и мобилните данни от оператора. Ще отнеме малко време. Избираме Disable Location Service. Потвърждаваме. Тук е опцията да въведем пръст с отпечатък. Съответно ние ще я пропуснем, както и паролата. Сега, ако сте ползвали iPhone преди, може да въведете вашият iCloud и да ресторните от предишно устройство. В случая ние ще използваме настройка на нов iPhone. Тук отново имаме опция да въведем iCloud, ще я пропуснем. Съгласяваме се с общите условия на Apple. Съответно, дали да изпращаме анализиране на нашия телефон до Apple или не. Опцията да изберем измежду три варианта на Home бутона. Ние избираме втория. Следваща опция е да изберем по-малък или зумиран по-голям екран. Ние ще изберем стандарт. И сме готови с активацията. Вече е напълно завършено.